колко е важно понякога да се връщаме към познатото, наученото и да го затвърждаваме. Ето, днес ще си припомним какво знаем за съществителното име, за да си обясним след това как то се членува. Определителният член е онази част в думата, която се поставя в края й и изразява определеност. Ще разберем защо е важно да сме освоили граматическите категории и как те влияят на членуването. С помощта на тази схема ще направим бърз преговор на съществителното име. То е част на речта, която се открива с помощта на въпроса «Какво е това?». Съществителното име може да бъде собствено и нарицателно. Собствените имена са имената на държавите, градовете, планините, реките и така нататък. Пишат се с главна буква. Днес във фокус ще са съществителните нарицателни имена, които са названия на предмети, явления, състояния и на които определяме род и число. Да си припомним, че родът може да бъде мъжки род, женски род и среден род, а числото – единствено число и множествено число. И ето я връзката между членуването и граматическите категории род и число. Ще започна с най-лесното – с определителния член за женски род и среден род. Съществителните имена в женски род единствено число и среден род единствено число имат само по един определителен член. За женски род той е та, а за среден род – то. Най-добре е да ти покажа с примери. Ваза – женски род. Вазата. Маса – женски род. Масата. Кокиче – среден род. Кокичето. Вазата с кокичето е на масата. Не толкова лесно е членуването на съществителните имена в мъжки род единствено число, но ти не се плаши, заедно ще се справим. Най-важното тук е да внимаваме дали съществителното име изпълнява ролята на подлог в изречението, т.е. дали извършва действието. Ако съществителното име в мъжки род единствено число извършва действието, членуваме го с пълен член ът или яд. Ако не извършва действието, кратък член а или я. Още по-лесно е да го замениш с той. Пътят е дълъг. Кой е дълъг? Той. Пътят. Пълен член. На пътя има остър завой. На какво? На пътя. Кратък член. Лъвът дебнеше плячката си. Кой дебнеше? Той. Лъвът. Пълен член, защото той извършва действието. Плячката е съществително нарицателно в женски род и се членува с един единствен член. Да, без да се съобразяваме извършва или не извършва действието. Гривата на лъва е много красива. Лъв – съществително име, мъжки род, единствено число. Внимаваме! Изпълнява ли ролята на подлог в изречението или не? Гривата на лъва. На кого? На лъва. На него. Не зададохме въпроса кой и не заместихме с той. Следователно, съществителното име лъва не е подлог и се членува с кратък член а. Гривата – записваме определителния член за женски род та. Гривата на лъва е много красива. Ето още една ситуация. Спасител извади от море турист. Кои са съществителните имена в изречението? Спасител, море, турист. Две от тях са от мъжки род, единствено число. Спасител и турист. Едно от среден род – море. Затова ти предлагам веднага да поставим единствения член за среден род – то. И стана морето. Сега внимаваме. Към коя дума можем да зададем въпроса кой и да заместим с той? Ето я. Кой извади? Спасителят. Можем да заместим с той. Той извади. Кого? Туриста. Кратък член а. Можем да заместим с него. Той, спасителят, извади него. Туриста. Добре е да запомниш, че съществителните имена от мъжки род единствено число, които завършват на ар и тел,
се членуват с пълен член ят и кратък я. Приятел, приятелят, приятеля. Млекар, млекарят, млекаря. Някои съществителни имена от женски род единствено число имат особен правопис при членуване. Това са тези съществителни, които завършват на т. Пролет, вест, кост, младост, радост. Когато ги членуваме с определителния член за женски род, та, се получава така нареченото двойно т. Веста, коста, младостта, радостта. Радостта е голяма, когато постигаш целите си. В това изречение има съществително име в множествено число. Членува се с определителния член те. Момчетата играят на футбол. Съществителното име в множествено число е момчета. Определителният член е та. Момчетата. Нека обобщим какво научихме за членуването на съществителни имена днес. Определителният член е онази част в думата, която се поставя в края й и изразява определеност. Определителните членове за мъжки род единствено число са ът, а и ят, я. С пълен член се членуват съществителните имена, които изпълняват ролята на подлог в изречението. Може да се замести с личното местоимение той. С пълен член ят и кратък член я се членуват съществителни, които завършват на ар или тел. Определителният член за женски род единствено число е та. Определителният член за среден род единствено число е то. Определителните членове за множествено число са те и та. Съществителните имена от женски род единствено число, които завършват на т, при членуване се пишат с двойно т. Чакам те в следващия видеоурок, а сега бързо направи теста по български език